Ти знаеш ли, че тази мултифункционална мивка е с 25 години гаранция? Абе, какви 25? Иноксовите са с 2 години гаранция. Абе, какъв инокс? Това е гранит. Я гледай тук, да ти покажа. Изработена от масивен гранит с 25 години гаранция, има вътрешен борд, на който да стъпят дъска за рязане и кожница за отцеждане. Така имаш цяла работна станция, която пести място на плода. Предлага се в 4 цвята за всеки интериор – черен, бежов, бял и сив. И най-якото, не търсиш части, всичко е в един комплект. Има професионална миячка за чаши с високо налягане, както и вграден диспенсер за течен сапун. Водата се регулира от 2 въртящи се бутона, монтирани на конзолата. Има и филтър за чиста питейна вода директно от чешмата. 4 пиано бутона са доста удобни за пускане на различните функции. Може едновременно да миеш плодове под единия водопад, който има нежна струя, а с другия водопад да пълниш вода. Конзолата е покрита с черно закалено стъкло. Смесителят се изтегля за по-бързо и лесно почистване и има цели 3 различни струи. Спести си ходенето до магазина, поръчай си от Watersol с безплатна доставка и преглед преди плащане. Вземи я сега на промо цена, преди да са свършили.